Здравейте отново, почитатели на изкуството. Днес я представяме картината Вяра на арменския художник Арцун Асатрян. Както виждате, на нея е изобразена арменска църква, т.е. доста е логично заглавието. Авторът по принцип рисува кубистично, но в случая става въпрос за пейзаж, който е с аз би го нарекал геометрични уклони. За мен картината е изключително интересна. Няколко акцента, за които бих искал няколко акцента в нея, на които искам да наблегна. Светлината идва от самата църква. Както виждате, небето е черно. Днес дори дискутирах в една от групите, които администрирам, че в иконописта не се спазва теорията за светлината. Светлината идва от фигурата в нея, в случая Бог или църквата. Той е успял много и успешно да интегрира в тази картина именно тази концепция. Както виждате, светлината или слънцето в случая, което я символизира, ще се приближа малко, и е зад църквата, и по някакъв начин доста малкият кръст става много съществен акцент. Тъй като съм си говорил с автора, той наистина е религиозен. Това, което ми хареса е, и което искам да споделя, е как осветява това слънце, което идва от църквата, пейзажа или планината отзад. По принцип в арменските автори интегрират много интересно много често планината Арарат, която вероятно знаете не се намира в Армения, тя се намира в Турция и тя е един вид недостижима мечта или символ за арменците, които я виждат, но не могат да ходят и да се качват на нея. Много ми харесва също така геометричния му, ритмичен подход към дърветата. Те са различни по височина, но както виждате, в тях също не е спазена много добре перспективата, по начина, по който те хвърлят сянка към нас, която отново повтарям идва от слънцето, което едновременно е и